Закупете си компютър или периферия от сайта на desktop.bg с промокод DIDODONALD. Получавате между 3 и 6% отстъпка и така помагате на моя канал. Здравейте, здравейте хора, аз съм Дидо Ди и добре дошли в поредния епизод на SkyWars 1.1 или 1.12 по-скоро. Започваме епизода с въртенето на колелото на съдбата, на късмета, на... Отваря се бързо. Да завъртим колелото, да видим дали ще спечелим нещо. Имаме 3 пъти, ако завъртим. Имаме 13 000 койна. Така и не ми казахте кога си купя с тея такова. Спри! Troll Kit Solo! Troll Kit Solo! Оу е, беби! Това е някакъв легендарен кит! Най-накрая нещо хубаво ми се падна! Troll Kit Solo! Yes! Радвам се, хора, радвам се за Troll Kit Solo-то ми. Както виждате, съм с зелен екран днес, защото галка няма 10 дена и реших да го поставя. И до сега съм мъчих да го наместя на другия OBS, понеже вчера на стрима беше перфектен, но сега е друга светлината и всичко се променя постоянно. Но мисля, че го направих доста добре. И ми кажете дали така е по-хубаво или с квадратна камера е по-добре, според вас. И последния е Rusher Perk. Добре, взехме някакви пъркове. Чай се, едното взехме Kit Solo, другото са Perk, Rusher Perk Mega. Едно и Scout Kit Team. Ууу, много добре. А как да си купя? Така, искам за Solo Kit, Solo Kit, Solo Perks. Значи за Solo Perks, ето ги от къде се купуват нещата. Legendary, ами почваме да се берем и койни, яко. Почваме да се берем и койни вече от тук нататък. Legendary е 150 000 квалда. I also found the soul in the soul well. Това може се вели. Enemy kills give you strength 1 for 1 second. Това е мега тъпо. Reduce damage taken with ender pearls. Ко? Това също става. Automatically smelt mined ores into ingots. Как да пусна тези пъркове фактически? Character information settings, chain boost, stats viewer. Сега съм малко 101 учене на SkyWars, но както и да е, нека започваме. Чай да видя все пак, дали не мога да си купя кит някакъв. Аз имам сега нов кит, да видим какво мога да си купя. Every kills... Опса. Every kills... Every kills give you full hunger and saturation. Това е яко. Почнете да спавам зомби when you die. When you die, wow. Lucky charm. To get golden apple after a kill. Granted to not consume a placeable box. Game for absorption when the game starts. Това е тъпо. Reduce environment damage. Така като гледам... Какъв сте? Почваме да играем. Искам да си пробвам новия пърк. Искам да си пробвам новия кит по-точно. Не пърк. Troll. Leather. Fireworks rocket и web. За какво става дума? Окей, целия съм облечен, което е супер. Но нямам нищо друго. Мен ми харесва за сега онзи пърк, дето ми дава диамантената каска и ми дава това нещо. Три. А това, какво прави? Дали прави демидж това нещо? Не съм сигурен дали прави демидж това нещо, но евентуално ще разберем. То няма как да прави демидж, бе. Как с... Нооо! Fuck you! Fuck you! Имам поне cobweb. Имам поне cobweb. Сега ще изиграем няколко игри с тоя... Аре бе, но по-върт сервер с ревевал. Рандом мап е. С тоя кит, една-две игри. После играем с моя скит, който ми е много по-як. Така че, нека да видим сега. Да, Troll, Enchanter, Ecologist, Armor Smith. Виж колко много китове има. Така не разбрах откъде се сменят тези неща, другите. Пърковете, но вие ще ми кажете в коментарите откъде я сложа пърк или той е постоянно ли активен, не знам. Но ако имам всички пъркове, ще е доста опит, така че не вярвам да е постоянно активен. Най-вероятно не е постоянно активен. Окей. Зарята, хора, зарята. Гърмим заря, маря, тук е едно, друго, трето, пето, десето. От тук нагоре. Някой да не ме бутне само. Първи! Бъй, колко много ще се облика сега, златни ябълки. Едно, друго, дай ми дрехи. Дрехи. Хубава работа, така. Някой да ма пази тука. Два блейза. Айде, дошъл някой, аз съм го припаткал. Да се облича ми панталоните. Нас ако имах...
Третото обрах ли го? То само два ли са честовите? И този го обрах, нали? Ако имах Anvil, ще да си ги съединя. Направя Protection 5! То не може, ама как ти да. Напишем си едно. Fire Aspect 1. 6 damage. Мисля, че това е по-добре Iron Sword-а. Едно, две. Така ми толкова за сега. Имаме и Knockback. Завзехме центъра. Тук надолу дали има нещо? О, има още един съндъг, бе. У, TNT. А защо няма... Защо няма... Такова не мога да разбера. Няма лук. Няма лук. Или поне аз не бях. Кога е рефила? 2 минути. Добре, за сега съм завзел центъра, така че... Защото не се притеснявам. Тук отгоре дали няма да има нещо? Колко човек сме? Петима. Центъра е мой. Ако още един път се обера нещата... Умирай, бро. Съжалявам, но няма как да тле. Той е път. Играта е моя. Blindness. Blindness. Нямам нужда от blindness. Къде са останалите хора? От тази страна. Той изобщо не го очакваше това да му го пусна. Хоп. Хоп. Имам златни ябълки, 3 на брой. Нещо друго нямам ли? Каска, маска, едно друго. Само бокуци, хора, само бокуци. Айде свалим това, това, чейн. И... Неща, които не ми трябват. Неща, които не ми трябват. О, дедо ги изгори, какъв професионален играч. Едно на едно сме 100, така ли стана? Едно на едно сме с 100. Дай да го видим тога пичагата колко е добър. Да го видим пичагата колко е добър. Ух, оцели ли ма? Моето момче. Ами аз да направим карамба, викам. Викам да направим карамбата. Викам да направим карамбата. Умирай, мой, умирай. Айде, на баня. Аре! Бой, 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 бой! Опа, ударих си микрофона. Чайте, че в много, много ексайтмент. Изех тук да звучи зеления екран, за да се прецаква. Кой ме пука, че се прецаква зеления екран? Важното е, че спечелих играта. Важното е, че спечелих играта. Да не ви пука от заре зеления екран, хора. Почваме следващата. Много добър. Но. Видяхте ли как се играе? Той е такова, не е лошо. Аз ще играем пак с него. Защото, фактически... Ще смени със светлината отзади зад мен, постоянно се променя светлината, защото е fucking ден и слънцето пече, после се скрива, пече, се скрива и не мога да го направим хубаво този зелен екран, ей, няма значение. Важното е да печелим игрите. Игнорирайте зелен екран на този етап, трябва да спечеля още на игра, защото Skywars си е Skywars, и дори трябва да спечелва всеки на Skywars тук нататък, защото вече задобрях, ако не сте забелязали. Най-вероятно не сте, но няма значение. Аз лично мисля, че съм задобрял. Така, виждаме, че сме на много хубаво място, защото съседа ни. Съседа ни изобщо няма да нас занимава. Много съседи имаме нещо. Много съседи имаме. Важното е да сте първи. Ето тук е jump around. Дрехи. Вземем всичките дрехи на света. Така няма хубаво оръжие. Но на кой ме потрябва хубаво оръжие? Трябват ме още дрехи. Още каски. Така. И това ли бяха само дрехите? Две места дрехи. Какво става, братле? Ела, бе. Виж как го прецаках тоя. Това стреля с лък. То се стреля с лък и оттам има друг човек, който хич не ми е приятен. И нямам златна ябълка. Кой ме потрябва златна ябълка? Кой ме потрябва златна ябълка? Тос, който си мисли, че той лък ще ми направи нещо ли? Коста, бро, как е хавата, мой? Умираме! Но аз ще умираме, дай лъка. Дай лъка, дай лъка. Лъка е тука. Така, дай ми стрели. Стрели, имам стрели, така. Това го слагаме на 3, лавата няма да ми трябва. Една сурия глупост имам ли? Нещо се хилна. Няма една ябълка този път. Няма една ябълка този път, но какво направим? И нямаме... Нямаме също така... Fire Protection... Envil нещо, ако ми също ще е полезно.
Не знам кой е сва... А, бокчета. Хайде на баня, найде на баня! Взех се обратно нещата, но няма значение. Няма значение, кой ви пука, хора? Кой ви пука? Вижте кой ги прави деданката. Деданката просто... Просто... Си ги прави криви и щастливи. Шарпнес едно, шарпнес едно. Може би бяха по-добри. Кво ти пука, бе? Оня лък има, чука има. Къде е последния? Къде е последния жалкар, бе? На пастечета направя, братле. Къде си, бе? Къде си, бе? Няма го. Добре, капс го няма. Не мога да използвам капс. Тук що играта ма такова. 3 секунди до рефил. Чакаме рефила следователно. Вземе двата съндъка. Оглеждаме се този, да го видим къде е, защото трябва да спечелим втора поредна игра. Защото днеска съм добър. Аз южа. Така. Значи добре, тук има съндък. Тук. А, тук има Envil. Е, мога да ги съединя. Goddammit. Fire Protection 5. Ма нямам. О, имам бокчета. Ще направим каската по-мощна просто. Рефилнат с съндъците. Така, efficiency, protection, efficiency едно не ми трябва, защо няма... О, чай, че собственият си капан, влязах. О, не, тука. Тука. Каска, protection 2, о, ябълка най-накрая. И да, готов съм да го намерим къде е той пичага. Only 5 minutes remaining, колко projectile protection. Друго имаше? Сега ще го намерим къде е, нататък. Кримса. Кримса тука. Къде се крием, моето момче? Тука. Тука ли се крием? Тоз горе ли е? Къде е тоз? Тука долу ли е? Се прави, хора, когато някой ви се мъчи да ватрони, вие просто го гърмите. Йес! Победихме! Още една ще направим последна за днеска, хора. Виждате колко много ги бия. Две... А, click here to view them. Unclaim rewards. Е, ги знам какви са, те са някакви други. А, много добър е, какво става тук, бе? Риб зелен екран. Кой ти пука? Вие сега стана мега тъмно, вижте отзади и зеления екран директно се прецака. Кой ми пука, бе, нали печеля, бе? Последна игра правим за днеска. Важното е да ги бием по този начин. Дете ли как го победих? И пред него победих. Така много се ексалтирах. Взех да говоря с тъна глас, което не е добре за мен. Искам да звуча нормално, а не? Така. Сега виждаме някакви се мърдат, каска, маска. Някой директно иска да почва да му... Това е да покажа, че съм номер едно. Да знаят кой е шампион. А какво става, брат? Уш, чакай! Ей, победиха, чакай, още една, тъс не са брои, защото бях с брат в ръка, едно, друго, оправдания, трето, някакси не става, просто, абе, кой е пука, нямам, трябва да слоя предите на другото такова, ако искам и през деня да ползвам зеления екран, трябва да сложа предите на другото такова, каре. Важно е, че днеска ме един от най-яките дни, в които съм играл тая игра, защото ги бия, а щом ги бия, аз съм щастлив. Така, фу-фу-фу-фу-фу-фу. Окей, имаме всичко. Някой там, виждаме на центъра. Те ще се почват да се млатят, аз ще им вляза. Значи тук, е сега стана мелето, като за последна игра. Тук има TNT, някой ги е обрал тея. Ева моето момче. Дай си меча, че е хубав.
Обихаме мене. Добре, хора, това ще е за този епизод. Ако ви е харесало, струшете лайк бутона. Много ги бих днес. И до следващия път.